Здравейте, аз съм Шаро Хекси и днес ще видите малко състезания на GTA 5 от стрима, така че надявам се да ви харесат. Ако искате още, харесате това видео и напишете долу в коментарите какво по-точно искате да гледате на GTA 5. Освен това не забравяйте да използвате нашите промокодове в OZONBG, пакта за 10% отстъпка на техника и промокода пакта за 10% на всичко останало. Като за първо състезание сме само 7 човека, така че тъкмо няма да има много бутаница в началото. Оле-ле, таква много за нас я! Много ме бутат. Кой е за мен? Не мога да видя спартачето, окей. На две обиколки съм го направил, защото е малко по-късо. Кво става, бе? Защо така ме бутна? А, лошо спартаче. Чакай, извинявай. Тит! И тук до мен веднага някой друг се нарежда. Ах, много завой в това състезание, бе. Чакай! Сечеш завоя. Кадец, здрасти. Ще бъде доста напрегнато и не ми се вярва да бъда на първо място. Това е малко до късмет тук, защото виждате, че няма кой знае колко трудности за момента. Понатам идват малко. Пък да видим. Буквално преди няколко секунди го добавих. А, тук много гадно се завъртях. Чакай. И крадеца заема първа позиция. Съжалявам, че не мога да чета какво пишете. Просто докато играе малко трудно. А нещо, картината ми закъсва. Трябва да си апдейт на драйверите на видеокартата, че то с всички ги почва да ми бъгва. Ок, добре, втори съм. Ще бъда доволен за втората позиция. И време за изкачване. Уху! Това трябва да бъде яко. Да. Доста готино се получи. Пък и го направих на third person. Леле! Мама мия! First person! Няма да го направя, ако не на first. Аз ви казах, че няма да го направя, ако не на first. Защо? Защо не се включи тъпия first person? Аз не мога ги правя тия без first person, бе. Не мога. Тейм, защо бе игра? Аз ги мога по този начин само. А то беше баси елементарното. Сериозно. Нищо, живи и здрави. Защо не мога да гледам нищо? Не знам. Малко лаги, интернетът ти е бавен, не лаги. Добре. Тук има малко по-дълго така. О-оу. Следва лупинг. Дали ще ударя с някой? Не. Хайде нагоре. И надолу. Къде съм? Камера! Не пожела да се смени. Започваме втора обиколка. Какво? Това ли беше първата обиколка? Ай, много кратка, бе. Мисля, че ще има повече трудности. Да, онлайн беше достатъчно. Дето си го фелнах сам. Бум! Дано спечелиш. Така като гледаш, малко съм далеч вече от първото място. Но, каквото такова. Хайде, спреварих спартачето. Крадеца не е първи. Как е възможно, крадец? Брат, аз се кълнях в теб. Чакай, тия стълбове, тия стълбове. Ах, как са ги наредили? Минавам от тук. Ох, минавам от тук. Ле-ле-ле-ле-ле, как го взех това? Спартачето вече изостава. Страшен си. Благодаря, мен. Лов за теб. Нагоре, нагоре, нагоре сега. Много лаги. Няма никакъв лаг, само да ти кажа. Играта се вижда прекрасно. О, крадеца взе първата позиция. Браво. Знаех си, че той ще спечели. Ма чакайте, да той може. Така, това тук. Няма да рискуем, ще го направи него на first person. О, не! Изпревариха го! Тук ми трябва third person. Не, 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 не.
Така, сега го правим от първия път. И е време да завършим. О! Изпреварих крадеца! Уау! Супер! Аа! Това завой доста бавно го взех. Колко още? Той ми взима от буста, лошо. Абе, това малко не си го спомням от преди, ама нищо. Аа, ще ми изпревари! Не! Не дей! Финиш лайн е близо! Брат, не! Чакай, чакай! Ти-ти-ти-ти, ама! Ах, колко гадно ме изпревари тука. Нищо, има още малко. Ей, това го взех на криво малко. Аа! Паси! Приземяването направих. Той ще ми изчака. Мерси, крадец, лов за теб и финишайн! Оф! Предизвикател са другия крал, не знам когато ще прави лицето. 3, 2, 1, let's go! О, не! Не! Тия перки някой! Някой ще го изяде! Ах, дано не съм аз. О, за малко! Леле, трябва да внимавам! Лети, лети! Аз си отлетях първи. Аз опитах да избегна, ама... Не, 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 не! И с това забавяне реално... Прецаках нещата. Щях да мина, обаче как да знам. Не успях да преценя добре. Леле, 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 леле. Това ще бъде обаче яко. Четвърта позиция. Искам само да завърша, пък не ме интересува на коя. Защото ще си заслужава финиш лайна. Така. О, още едно такова. Нямаш грижи. Кой е първи? Фархиякчето, после фурничката. О, но тук имаше такова. Я да им сега къде трябва да отидем. Олеле! Къде? Какво стана, бе? За... Не знам какво се случва. О, направи го. Тук малко не разбрах колко за въртуки да правих. О, зария! Уии! Нова година! Малко е далеч обаче още. Аха! Доста увъртяно. Аз изгубих мозъка. Лудия спектейтва. Фарчето застава на първа позиция. Ние влизаме в този уникален тунел. И сега трябва малко да му се пусна по стената, за да не се завъртям. Търно някой го ударя с тази перка, ама... Надали. Чакайте да не говоря, защото накрая ще съм аз това и ще си изпатя отново. Горе-долу настигнах третия и втория. Така че не съм кой знае колко назад. Тук някой се удари сигурно. Стой, брато! Малко го бутнах, съжалявам. Но... Опа! Тук минах на косъм! Втори съм! О, да! И първият фаерхек съм минах, дори крадеца е... За това говоря. Пълна газ и напред! Първият е някъде малко пред мен. Ох, тук се забих като пирон. Опитах се да си оправя каверти за това. Леле, само дано не се... Дано не се засечем. Дано не се засечем, защото ще боли. Добре. Оле-ле! От тука майка! Уху! Ами сега? Оооо, да! Това ми хареса! Някой е зад мен обаче. Господин крадец, изчезни! Их, каква катастрофа! Дем, съжалявам! Отдавих се в тъпо търпче. Започваме втора биколка! Дали тя ще бъде толкова забавна, колкото първата, сега ще разберем. Моля ти, не ме изхвърляй, моля ти, не ме изхвърляй! Минах на косъм. Ей, тук преди за тях. Този път няма да се повтори. Леле! Някакво на косъм се разминавам. Ф,
преоделяхме по-голямата част, то на там почти няма такива. Така че няма да имаме. Какво стана, колата ми се завъртя? Уоу! Как ми се завъртя колата, бе? Добре, че имам някаква преднина. И то не паси мястото, точно ми се завъртя. Дай... Нямам идея какво стана. Някой там е намазал солио, ей. Ще дайте бой. Така. Абе, колата нещо ми криви на една страна, да не съм изкривил гума, бе. Не? Ох! Бип-бип-бип! Хайде! Стой, че се ударим! О, ударихме се! Добре, и двамата останахме в трасето. Сега ще мина от вътрешната ти страна. И като професионалист ще изпреваря. Така. Сега трябва да взема този завой. Добре. А така. Екстра. Ох, само трябва да имаме да не се сбутаме, брато, защото... Тука много не зависи от нас, ако се сбутаме. Знаеш го това. Така. Чакай. Ау! Ти се не види! Тем! Тъпа перка грозна, четвърто място съм! Пу! А! Как па ме оцели, бе? Пак съм втори? Кво? Ха-ха! Добре! Кой е зад мен? Пак крадеца? Не! Кво щупих? Нищо. Май само ръката. Айде политай! Няма да съм само аз. Жива е клавиатурата. Спокойно. Хайде крадец! Давай Димитри! Няма нужда да ме чакаш. Фарчето вече завърши. Това е най-големият късметлия. Явно не го е оцелил нито веднъж. Той е грозен перчок. Оу! Щях да го ударя много гадно без да искам. Хайде, хайде, върти колички. Еми то тук вече е финиша, така че... Давай! Давай! Хайде, бе! Оф, гледай го тоя!